Аз съм Sans01 и започвам клип, първа част на Outlast. Обикновено ще превъртим играта и ще изиграем цялата, имам предвид. Добре, започваме нова игра. Нормално, защото не обичам много трудни игри. Това го казах в първия епизод на FNAF World, ако сте го гледали. Добре, започваме. Това доста бавно зарежда. Аре бе, това... започна. Чух кола. Май сме си в кола, да. Като гледам това, мисля, че е джип. Защото квадратната форма е такава. Радиото е старяло. Да, джип си. Какъв тия черен, какъв. Да не говоря за това. Че е джип или не. Добре, мисля, че това е мястото. Добре. Спряхме ли? Да, спряхме. Документи. Така само ги е фанал. Който иска да чете, да чете. Да се го спира на пауза. Добре. Ще търся през цялата игра такива документи. Да чете. Защото само от геймплея разбрах, че има документи, гледах няколко клипа. Значи си е бил червен цвят. Колата джипа. Да, си знаеш, че е джип, защото е квадрат. Чакай. Кой затвори тази порта? Добре. Дай. И тук и човек ще прави клип. Ще го покажа на другите. Мисля, че това е нещо като писане. Пише ми да е цап на N. Какво е това? Нещо за четене. Който иска да чете, чете. Спира го на пауза. Това няма го казвам през целия клип, само ще го пускам за малко. И който иска да чете, да се чете. Добре. Какво? Това беше странно. Врата. Добре. Тя па заключена. Ало, секретарка, ще ми отвориш ли? Това се заключено пробито. Портата. Left. Ето откъде се клека. Ето още една врата. Дано да не е заключена.
тя е заключена. Разбира се, кой ще остави такова място цялото отключено? Дали откраднем вещите? Тъй като знам... Много криминалисти има в този свят. Добре. Потом, че май трябва да се качам до тавана. Така мисля. Добре. Той няма повече път нагоре, значи не трябва да се качим тук. Нямаме друг шанс. Какво стана? Нощно време. Добре. Че ме стресна И този телевизор са го увеличили до макса Мъртъв канал да. Чао, че канал не работи. Добре. Батерия. Документ. Добре, разбрахте какво казах първия път. Ето. Добре. Сега в тази стая. Уоу. Това беше много странно. Заключен, да? Добре, да и аз се заключа. Какво по дяволите е това? Да е една фанта, чак си избра са фантата. Тук няма само кола, бе. Само коли има, няма фанти. Ето си. Тук е затворено. Добре. Кой беше пак този? Какво? Там видях нещо. Ето там. Там мисля, че видях нещо. Добре. За да врата. Хайде бе. Какво? По лампите ли ги висят вече тия хора? Мале! Същия. Как изпиш тя това чудо? Дали го умрял, няма глава? Като гледам това. Или това само падна на главата. What? И добре, хора, това беше всичко от мен. Ако искате да правя по-дълги клипове, абонирайте се за мен, дайте едно палче и напишете в коментарите какво бихте искали да играем. Ако напишете, мога да го играя. Добре, и ще се видим следващия път. Чао!